Чувате ли ме отзад? Чудесно. Първо моля разбира се, уважение към хората, които не са в най-млада възраст, да бъдат заети първите места, които бяха запазени за делегацията, но сега вече вие сте наши гости, заповядайте. Без повече предисловие бих искал да ви кажа добре дошли в българското посолство. Имам високата чест да открия срещата на българския премиер Бойко Борисов и на придружаващите го министри и членове на неговия кабинет с българската общественост в Великобритания. Господин Борисов е тук по повод важна конференция за Сирия, но отделно от всичко това е продължение на изключително интензивния стратегически диалог, отношения между Великобритания и България. Той е скъп гост на британските институции и разбира се не по-малко скъп гост на нас, българите в Великобритания. Още не добре дошъл, господин Борисов, заповядайте. Добър вечер. Катя Захариева, знаете, министър на правосъдието, дами и външен министър. Не знам кое ви интересува, къде да започнем или какво ви интересува. Сега преди малко имахме сред. Бъдещето най-вече. Господин Кери, Девид Камерън, президентът на британския външен министър с Бан Ки Мун. Хубаво, че всички те са били дълго в България, в няколко дена, имат прекрасни впечатления от нашата страна. Така че, ако имате въпроси, по-добре с въпроси да караме, за да знам, че това, което говоря, ви интересува. Заповядайте на микрофоните. Да, чувам. Няма ли микрофон? Може ли на микрофона още веднъж? Очакваме да свършим утре на конференцията за Сирия. Първи въпрос. Втори въпрос. Бихте предвидели специализиран център за административно обслужване на българите в чужбина, за тяхното административно обслужване, когато те са в България, тъй като има много трудности с това. И трето, името на българските медии, които си издават тук, искат да изразят една молба за редовни пресконференции с нас тук, защото ние поддържаме връзката с българското комюнити и може би имаме нужда от подкрепата както на посолството, така и на правителството, да продължи да се прави неща, което прави. Да, се надявам, че всички министри, които идват тук, могат да се срещат с вас и да говорят по теми, които ви интересуват. За темата за Сирия, знаете отношенията в нашия регион какви са, отношенията с Турция и Русия в момента и войната, която върви в Сирия и то цялото посока. Знаете, че там бомбардировките не спират, от едната страна руснаци, другата французи, англичани, американци и хиляди милиони хора бягат. Нашето предложение и това, което сме се разбрали като политика да водим, не е за една или друга страна да се търси решение, защото считам, че това, което в момента правят вече 7 държави в Европа да се заграждат вътре в сърцевината на Европа, не е решение. Напротив, това отстъпление от най-важните ценности, които Европейски съюз е придобил. Още преди повече от половин година Европейски съвет предложи да се направи спешно затваряне на външните граници на целия Европейски съюз. Тези мигранти, които са вътре, тези, които са политически, тези, които ги преследват, тези, които не могат да се върнат обратно, ще ги убият, да им се намери препитание, да бъдат интегрирани, а тези, които са дошли само по икономически причини, да се върнат обратно и след това по надлежен ред вече да кандидатстват и да идват там, където ги желаят. Защото всичко това, което в момента се говори, за квоти, да ги връщат, да ги дават, от там, където са тръгнали или обратно, където минали, означава накрая, че тази игра на черния Петър имаше едно време.
някои от държавите, дали ще е Гърция, дали ще е Италия, дали някоя друга, ще останат огромно количество мигранти, което не е правилно. Защото рязко ще наруши баланс и демографския, и икономически, и всяка. В същото време в момента се харчат огромни пари, тези хора не се интегрират. В никакъв случай това не е честно дори към самите мигранти, защото хем си похарчват парите, хем стоят по лагерите, хем не могат да се интегрират по този начин, така че нищо хуманно не правим към тях. И затова аз съм убеден, че в края на краща здравия разум ще проработи. В момента Швеция казва, ще връща на 80 000, Финландия 20 000, в същото време отдолу през Гърция влизат 100 000. Влиза от някакъв омагосен кръг, който няма логика. Ако затворят всичките граници, ако нашите съседи гърците ни се помогне с флот да затворят морето, ще направим това, което направиха Съединените щати. Те са казали, че вземат 80 000 до 2018 година, към момента са взели 1200. Те са в никакъв случай по-глупави от нас, европейците. Така че това ще е позицията ми и утре, съответно, разбира се, дипломацията сега и с господин Кери разговаряхме с банки му, работи и утрешната конференция, това цели да се намери дипломатически път, там да спре. Смисъл. И как бяха затворени толкова години? Кажете какво десетилетия практически въпрос. Ние в момента какво правим? Ние правим съоръжения, които така ги наричат. Всъщност тази ограда, която имаше оградата между България и Турция, между България и Гърция, между България и Сърбия, си спомняте, Югославия тогава, Фионовете се съществуваха. Само като дойде демокрацията, проблемите на Европейския съюз, ги изрязаха и останахме свободни територии. Сега обратно, същия процес. Това не е свобода. Това не е свобода, която се дава. Сега, примерно, тук са 250 души. Ако дойдат още 1000, това не е свобода за тези, които са тук. Това вече ще бъде катастрофа и за тези тук, и за тези, които ще дойдат. И ние не можем да им казваме елате и като дойдат да им кажем ето една палатка, ще ви даваме сандвичи и вода и тук стоите. Това е само сандвичи, не. Да не говорим, че някъде дават и повече. А някъде по-малко. Моля? Сигурно и в Сибир има, сигурно има в арабския свят много. Но там не ги приемат. Така че ние знаете, в нашите бежански центрове всеки ден по 40-50 човека, те, които влизат легално, настаняваме, там така и ще го Господин Борисов, вярно ли, че на бежанец дават 600 лева? Кой? България дава на бежанец на глава 600 на месец. Предполагам, че се шегувате. Колко? Те няма такова. Господина може би говори за издръжката на месец. Не. Колко струва издръжката на Да. В бежанските центрове имала разкладка, по която ние сме длъжни. Моля? Колко пари е разходката? И колко пари е? В всички случаи е под 600 лева. Колко? 300-500? Уважаеми сънародници, много ви моля, действително нека да бъде под формата на зададен въпрос, за да може министър-председателят да отговори, след което да постъпи следващ въпрос, за да бъде действително съдържателно. Така, на вас нали ви отговори? За административното. Очаквам сега всеки момент да започне с електронното управление. Защото много част от административните услуги биха могли по електронен път вече да се вършат и това полага в момента огромно усилие. Иначе посолство се надявам, като администрация да се старае да ви помага. Истината в електронното управление. 2018 година трябва да върши. Към господин Митов, според вас дискриминация ли е искането на Хага да бъдат спрени бенефити за новопристигнали? Какво да се? Какво да спряне помощите? Всяка държава има
право сама да защитава своите социални системи. Има общи правила за Европейския съюз, които важат за всички държави. И затова на следващия Европейски съвет, сега 17-14 февруари, тази тема ще се разгледа. Кажете ли? Въпрос по-скоро на економическа тема. Защото облагане в България. Вече, че това е вид безправи, той е прогресивно е в Унгария, в Сърбия и стига до няколко процента. В нас е плосът на един от най-ниските, и други точно страни. Обяснението, че допринася за действително икономиката. Така, защото данъкът върху доходите просто изготвят за хората с много пари, депутати, милионери, които просто слагат повече пари в джоба си. Икономиката не се влияе от облагането на личните доходи. Затова тук има силни прогресивни данъци, ние си стоим на 10%. Дори в други източноевропейски страни, той е двойно по-голям от нас. С необлагаем минимум. Ние това да нямаме. Въпросът е, може ли да се помисли за това нещо? И кратък втори въпрос. Преди много година казахте, че с господин Путин сте разговаряли, той бил съгласен Южен поток да се строи по европейските правила. Може ли това да стане, да спорят нови преговори с него и да тръгне проекта по европейските правила? Това са данни. Браво за въпроса, поздравления, браво! Браво за въпроса! 400 милиона губим годишно заради вас, защото вие спряхте 3 пъти проекта Южен поток. Защо, господин Борисов? И вие имате данни с къде за 400 милиона? Не го спря Русия, имам данни. Съветничка на господин Борисов се похвали на Вашингтон, че спря 3 руски проекта, които щяха да съживят българската икономика. В същото време Германия стои нов газопровод, който нарушава третия либерационен пакет. Какви конкретни стъпки ще предприемете да се да се опита да го разкаже. Това ще ви отговоря без да го чета. Не знам кой ми го е написал. Недялко пита. Не знам. Моля? Ама аз не гледам скъпа, ама... Ами защото я го повтори сега въпрос, без да го чете. Не чувам, не знам, че ти да се чувам. Кажи ми се. Не чуваме. Добре. Хайде синтезирайте сега зададения въпрос, защото госпожата е с крайно неясна дикция и нищо не се разбра. Имаше така доста голяма пропаганда по това. Знаете, че едно време Южен поток, още 2006 година е подписан в така наречения голям член. АСБ, Бургас Александрополис и съответно Южен поток. 2006 година. Ние дойдохме на власт 2009. Нямаше абсолютно нищо по тази тема.
Когато тръгнахме да говорим за Южен поток с руската страна, така както и АЕЦ Белене беше договорен на една цена, без да се сложи ескалационния индекс през години. И на 4 милиарда, като почнеш да наслагаш индекса на кредита, на парите, накрая ти 20 милиарда. Същото беше и с Южен поток. Първоначалната цена беше в Париж. Личите не гледали. И аз нямам личите. Нека сме наравни. Да. Почна първо първоначалната цена на Южен поток колко беше? Помните? Ви зададете въпрос. Беше 750 милиона. После стана милиард и половина. После изведнъж стана 3 милиарда. В същото време 3 милиарда евро са пари, които ние трябваше да дадем милиард и половина. Печалбата щеше да се яви в България евентуално след 28 години. И да дам 3 милиарда за 30 милиона печалба. Това е като Цанков камък. 1 милиард за 80 мегавата. Дали 3 милиарда? И за 3 милиарда знаеш ли колко работи министерство? В момента Сърбите и унгарците ти дават какъв им е смисъл да се натискат? Италианците, австрийците. той има смисъл да се направи. Той има смисъл, но при... Има ли такава ескалация на разходите? Има ли направен до сега? Едно е да говориш на думи, друго е да говориш. Ние сега в момента прекарваме за Турция 17 милиарда кубически метра. Ние сега печелим 30 милиона. Колеги, могат да се изслушваме. Защото трябваше да върнем заеми, които са взети в предишни години. И сега фискалния мисъл. И сега... Така, колеги, може да се изслушваме. Тук има, извинявайте, но тук има и журналисти от сериозни медии, хора, които имаме важни въпроси да поставим. Бихте ли могли да... Господин Борисов. Господин Борисов, Николай Барух, Нова телевизия. Може ли вече да говорим, колеги, нека да не превръщаме тази среща в мъгленска среща, а да се поставяме реално точните въпроси. Моля да се побежете госпожата да се успокои, има валериан, различни видове лекарства. Тя може да го изпива всичко. Хомеопатията помага всичко. Така, господин Борисов, един въпрос от Нова телевизия. Може ли да говорим вече? Така, сега нещата се успокоиха. Не искам да се превръща в водещ на забавата. Господин Борисов, един въпрос от Нова телевизия, Николай Белов. Една тема последните седмици остана като че ли така не може да стане. Дайте възможност. Има ли лица, които могат да помогнат госпожата да се успокои? Или няма? Медицински лица има ли? Няма да стане по този начин. Госпожо. Господин Борисов. Госпожо, моля ви се, това е допустимо 2016 година да...
Борисов. Няма ли да станете? Сега, станете. Кажете нещо. Така, може би вече се говори сериозно. Извинявам се, че трябва да викам, но това е фарс. Не трябва да се случва българското посолство. Един обикновен въпрос ще ме задам от нова телевизия. Последните седмици една тема остана като че ли в страни, покрай родна реч, майна, турските родни и така нататък. Критичният доклад на Европейската комисия. Какъв е вашият коментар? И кога ще стигнем румънците, господин Борисов? Кога ще стигнем румънците? В момента ние имаме поне 20% повече от страна на Еврофонда за контролни. Как да не е важно? Нито 7 милиарда са разплатени в България за последната година от европейски фонд. Всичките тези инфраструктурни проекти, конкурентни способности, енергийна ефективност, всичко това е направено с европейски пари. А за кое? Доклада на Европейския комисия, когато Захария може да ви казва повече. Въпросът е към вас, господин Борисов. Въпросът все пак е към вас. Има... Мога ли аз да ви попитам? Нека да отговори на този въпрос първо. Забележки, които имаме много стегнат план до края на април да ги изпълним всички. До края на април? Да. Това са 5 закона, които трябва да влезат и да разгледат в парламента. Законът за предпазен конкордат е готов, тръгнал на обществено обсъждане и ще бъде включен в законодателната програма на Народното събрание в първите месеци. Той е готов, тръгнал на търговския закон, предпазен конкордат, готов е все. Да се справите с демографския свин, много население в България. Няма да бъде на ръката. Ами, вече безработицата ни е под 10%. Това е безработица, то няма хората. Това не е... Това просто е безумие. Господин Борисов, вие ме подредихте за Цанко двама. Нека един бъде. Никой един, моля ви! Моля ви, първи само да се изказва. Кой казва кой да е? Чували се сега. Това, което ме интересува е в Великобритания предстои референдум за напускане на Европейския съюз от страна на Великобритания. Ви предполагам сте в течение на детайлите. Европейските граждани, които живеят в Великобритания, европейски граждани, живеещи в Великобритания, които плащат данъци в Великобритания и които имат собственост, недвижима собственост в Великобритания и които са тук благодарение на членството на техните държави в Европейския съюз, тези европейски граждани ще бъдат разделени на две категории. В първата категория ще бъдат граждани на Европейския съюз, които ще имат право да упражнят демократичният си вод и да гласуват. Те ще имат право да изразят своята позиция. Това е, искам да подчертая, референдум, който ще има огромно отражение върху българската общност в Великобритания, която според последните не сондажи, данни е 200 000 българи, 200 000 данъкоплатци, гласоподаватели и данъкоплатци и български граждани. Във втората категория граждани на Европейския съюз, които няма да имат право да гласуват, попадат българските граждани. Моят въпрос е към вас двама. Вие сте министър-председател, вие сте външен министър на България. Лично вие какво сте направили, какво смятате да направите в тази посока? Има ли сте среща с господин Камерън в България? Директно поставихте ли му въпроса, че тази дискриминация срещу българи е абсолютно недопустима в 2016 година и не може европейски граждани да бъдат разделени на две категории. В първата категория попадат гражданите на Кипър, на Малта, на Ирландия, които имат право да гласуват. Това е референдум, който ще има огромно отражение върху всички нас. Няма институция или